Здравейте хора, днес играем Clash Royale и ще ви стигнал и подобни неща преди няколко... Не знам, преди няколко часа заснех един клип за Clash of Clans, подобен на този. Да видим, да реквестнем нещо. Елит Берберените. Между другото, има нов Battle Ram Challenge. Пробвах се, изхабих 20 кристала, пробвах се, не 30, пробвах се 3 пъти и не успях. Трябва да спечелим, нали, 5 победи, Абе да, пробвах се и не стана. Тук имам някакви честове, запад трябва да го апгрейдна, това е моя дек, вие май го знаете. Нека да отворим един чест. Сериозно? И не ми дават кристали. Защо? Защо не ми даде кристали този чест? И да, днешния епизод мислех, че тия честове ще ми дадат кристали и да се пробваме пак на чаленджа. Да, те, вижте, всички искат Елит Берберени. Да, аз реквествам, донейтвам, не знам какво правя. Днес ще съберем Crown Chest-а, не беше предвиденото, исках Battle Ram Challenge, но не ми дадоха кристали тия честове, тук. Не ми дадоха кристали и заради това няма да играем на Battle Ram Challenge, извинете за което. Ще съберем един Crown Chest и ще го отворим. Нека да започваме. Надявам се звука да не е много силен и да ме чувате добре. Винаги, когато тръгвам от началото, гледам да направя хубаво това. Гледам да почна хубаво, за да взема едната кула, ето като сега. Кой е отбой, чак къде хваща? Да, виждате, взехме едната кула още от началото. Той нищо не направи с този ексбол и Джан. Всъщност направи даже много. Мали. Това Джан, че ми изподбие кулата. Фак. Не. Няма да псувам. Няма да псувам. Фак, Уизард. Колко мрази Уизард. Добре, нека атакуваме главната кула. Между другото, да, забравих да ви кажа, но вие май сте се усетили. Левел 8 съм! И заради това имам турнамент, иначе няма как да не сте се усетили. Левел 8 съм просто. Този противника ми е левел 7. И той е Wizard ма дразни много. Добре, мисля да прегна с... Исках много хора да пусна. Мисля да тръгна с много хора към принц, обаче няма да стане така. Мразя да ми играят с голем. Какво толкова намират готино в този голем? Окей, явно ще мога да тръгна с много хора към принц. Много напред отиде принца. Добре, тръгвам с Бейби Дракон и Хог Райдер и Рейдж, може ли? Да, ще изчакам за Рейджа. Миналия път направиха много време. Той си изкъпи целия еликсир, това е нашето време. Видите по кулата, няма и какво като ми пуснеш принц, човек. Фак, скелет на армия. Нищо, давайте. Не, Уизарда! Баня Уизард! Извинете хора, ядосах се. Рейзнах. Добре. Направете се, че тази дума не сте я чули. Няма да ви кажа коя. Добре, давайте да играем защото много мъчително. Ако не съберем Crown Chest-а, най-вероятно ще спра на пауза и като го събера ще пусна отново.
Мисля да тръгна, знаете ли с това? С много интересно нещо. Той нека се пуска. Той има батъл. Добре, нека пуска тия неща. Аз ще му изиграя така картите. И да, неговите бяха по-сполучливи. Аз нищо не направих. Какво да удари? Малко. Добре. Кажи ми, нямаш нищо. Fuck you! Това не го чувайте. Не е хубава дума. Fire спиритите ми са на 8 лева, 7 лева. И са доста силни. Веднъж ги пуснах и стигнаха от кулата на 6 лева, ги убиваха с един хит. Сега им трябва 2. Виждате, батъл ран на този, спечелил си го. Трябва да му разреша това преди да е стигнал до кулата, добре. Виждате, батъл рана, ако знаете как да го предотвратите, не е чак толкова, как да кажа, трудно. Пусна един хора, това Fire Spirit нека си работи там, каквото си работи. Хограйдера, питам дали ще вземе кулата. Не, аз имам зап. Колко съм тъп. По-тъп човек не знам от мене дали има. Виж, не ударих запа на кулата. Fuck you, bitch. What the fuck? В този епизод не... What? Ти не си истински. Аз ще пускам на другата кола, няма смисъл. Вижте, гледайте, не ги убива славен хит тая кола. Или не всъщност ги убива, защото той е левел 9. Много съм смотане. На 17 ден. Бейби Дракона ще отиде и ще се сипа. Аз от другата страна знам да си пускам разни неща. О, чарджа на принца. Беше на едно кръв. Нека там те работят, като работят. И прецака цялата атака, нали? То за какво да не я прецакваш? Няма смисъл просто. Метнете съм Бейби Дракона на Fire Spirit и смотани! Не! Колко ви мразя! Смотания Батъл Рам. Са има стрели, нали? Ланго. Съден дет. Той има Батъл Рам. Не! Fuck you. Fuck you. Fuck. Батъл Рама! Батъл Рама! Колко мразя! Добре, няма пускане милион ход. Или ще го пусне, не, няма. Хограйдера назад. Опа, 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 опа! Батъл Рама! Ако се беше ударил в кулата ми, всичко беше елитно. Ето, видяхте ли? Ще пусне сега, аз си знае. Набий му да си знае. Набий му да си знае. Стабилен ден ще му набий. Да си знае. Набий му да си знае. Не, не, не! Последния момент, не! Добре, добре, добре. Равни сме. Не губим купи, нито печелим, обаче равни сме. Поне не сме загубили. И да, хора, най-вероятно ще спра клипа и после ще отворя краун честа на клип. И когато се видим. И здравейте, хора, отново. Току-що направихме 3 краун и взехме короните за краун честа, които ни трябваха. И нека да го отворим. 365 голд. 2 джема. Добре, трябва ми още един. 10 найта. Знаеш ли, от много време не са ми съпадали кнайтове. Добре. 13 канона. 24 тесли и трябва да е риар карта. Трябва да е. 5 мускетарки. Не съм доволен. Честно да кажа. Не съм доволен. Трябват ми още малко за запа и гледайте. Всичко заради го. Те струват по 1000.
Окей, вижте. Всичко струва 2000, в смисъл запад 2000, това 2000. Другите са по 1000, обаче пак много са скъпи 1000. Мисля, знам другите по 20 000 им иска на по-високите арени. Не знам. Знаете ли какво? Аз си направя един друг дек, защото този дек не ме кефи. Ето така. Мисля да сложа гоблин вариант. Не, чакай бе. Трябва да го направя на друго място. Ще го направя пред камера, няма да играя с него. Другия епизод ще играем с него. Да видим къде е Уича. А той си е в дека. Мисля да не слагам Хог Райдер. Винаги Хог Райдер. После миньони вместо миньон хора. Да. 3,4. Ми дай този дек. Това ми е втория. Това ми е третия 3,9. Това колко е? 3,4. Това е 3,1. И за това са ми моите 3 дека. Те май са почти едни и същи. И да, хора, това ще е за клипа. И да. Чао!